Здравейте! Днес сме на Витошка и отправяме предизвикателство към непознати хора. 20 секунди време да запомнят текста на припева и да си спечелят билет за концерта ни над 19. Как сте днес? Искате ли да си спечелите един билет за концерт? Добре. Добре, значи играта е следната. Съгласни? Добре. Заповядайте. Не ме разбираш ти, нали? Дами не допускам. И какво? През ума си не припускам. Продължавам да припускам, чудесно се справихте. Печелите билет за концерт на 19 в бар Петък. Много ви благодарим за участието. Е вече да не казвам, ако не ме